Авангардният автор Калин Терзийски представи най-новата си книга «Аз и Бог. Сладкарница неделя в Благоевград». Авторът е издал няколко сборника с разкази и три стихосбирки, участвал в няколко общи проекта на литературния клуб «Литература диктатура», чието продукти са три книги. Издал романа «Алкохол», написан в съавторство с Деяна Драгоева. Авторът е с награда за литература на Европейския съюз през 2011 година. Че успехът е във всяка стъпка и се изразява в онова трудно описуемо задоволство, което майстор изпитва, когато усети с мощната си майсторска интуиция, че си е свършил много добре работа. Романът «Аз и Бог» е книга, в която вади на показ недостатъците си, за които разбираме, че са нашите недостатъци, нашите скъсани логически връзки. С тази книга ние, читателите, печелим знание, а Калин Терзийски – свобода. «Аз и Бог» е търсене на смисъла, без парфюм, без самозалъгване. Книга, която се чете на един дъх. Събитието премина съобразно всички противоепидемични мерки.